Чакаме вашето решение и казвате какво да правим. Няма да оставим нещата така. Да, да ни изключвате и нас просто казвате какво да правим. Не може така. Вие сте достойните социалисти! Вие! Излезете с гордо вдигната глава! Вие! Юридически сме в абсолютен прецедент. Председател, който е изключен от партията, но е председател по съдебна регистрация. Дайте ни време да обмислим, да видим каква е тази ситуация. Ще ви отговорим, разбира се. Усилията ни трябва да са насочени към това БСП да се яви на избори. Пак и както и сутринта ви казах, не мога да допусна БСП да остане заради безумието на тези хора да остане без участие в избори. Но след тази нова ситуация ни трябва време за да обмислим какво ще има. Две листи, госпожо Нинова. Нищо няма да блокираме. Никога нито съм имал намерение, нито ще блокирам каквато и да е регистрация. Ще има ли, госпожо Нинова, две листи на БСП? Това казвам, че тук 10 души са се самозабравили, не означава, че трябва да страда цялата партия. Нинова гарантира, че ще има БСП. Ще има ли две листи на БСП, които ще бъдат издигнати в ЦИК? Със сигурност ще има регистрация на БСП. А дали ще има някоя друга листа, питайте тези, които ще го направят. Кой ще изпревари тази регистрация, който има актуално състояние, в което пише кой представлява партията. Към... Това е госпожа Корнелия Нинова. Ами, значи си отговорихте на въпроса. Значи няма нужда от надбягване и от състезание. Други хора нямат актуалното състояние. Всъщност, вие отказвате да подпишете. Госпожа Нинова, само ако може да кажем. Отказаха поименно гласуване. На председателя на БСП. Не. Справо целия състав. Трябва да има поименно гласуване. Това е форс-мажорно обстоятелство. Уважаеми медии, вие отказахте да подпишете пълномощно на... Изключването на Корнелия Нинова не може да стане по реда, по който сме изключени аз, Ченчев и Крум Дончев, тъй като Корнелия Нинова е избрана за председател на партията от 57 000 социалисти. Тя не е избрана по реда, по който сме избрани ние. И няма как националният съвет, но понеже капацитета и възможностите на Зафиров и Гуцанов, водени от Вигенин, стига до това да желанието да се саморазправят с Нинова, оставихме ги вътре сами да си влязат в капана, в който... Само да ви кажа така абсурда. Аз съм подала оставка и искам да напусна. И те искат да ме махнат. Реда е да свикаме конгрес и да ме махнат. Лично и да конгреса да реши. Да останете за сега. Те отказаха вътре да свикаме конгрес. За да констатират оставката. За да приключи този процес и аз да приключа окончателно. Отказаха да ме пуснат. Отказаха да ме пуснат. Да свикаме конгрес и да ме пуснат. И в същото време ще ме държат тук заложник да им узаконявам беззаконията. Е, как си мислят, че това ще стане? Казвате, че БСП ще участва в изборите и има два варианта. Или вие да подпишете пълномощно на Атанас Зафиров и той да регистрира пак. Или вие да регистрирате вариант едно или две. Има трети. Кой е гъл? Така. Кой е третия? Кой е третия вариант? Кой е третия вариант? Третия вариант, аз вече го заявих. Вие сте... забравили. Аз няма да участвам пряко в тези процеси. Дала съм пълномощно на Георги Свиленски и Иван Ченчев. Те от тук нататък ще се занимават с регистрация, листи. Това е лъжа. Нито съм си изтеглила оставка, нито съм си изтеглила пълномощно. За края на моята оставка трябваше да свикат конгрес. Голяма грешка, че не го направиха. И не я разбирам. Хем маха и си, хем не искат конгреса. Хора от левицата ще бъдат и лависте, господин. Хора от левицата в така начин управляване. Първо ми кажете, ще казвам за 128-ми път. БСП ще бъде регистрирана в Централната избирателна комисия. БСП, Българска социалистическа. От този, който има право да представлява партията. Георги Свиленски и Иван Ченчев. Този, който има право, казах, ще видите актуалното състояние, ще видите документите, които ще бъдат внесени и Централната избирателна комисия ще регистрира партията
представена с надлежните документи. От утре започваме да събираме подписи за регистрация на партия. Тези хора, които се опитаха с 65 човека да изгонят председателя на партията, просто няма да могат да участват. Господин Свински, вкратце може да обобщим, че хора от левицата, така наречена, тази коалиция, която ви преди път на изборите, няма да бъдат в тези листи. Така ли да разбирам? Не знам какво разбирате под левицата. В листата ще бъдат хора, предложени от структурите, от основните организации, от областните съвети, от националния съвет, така както си е реда. Това, че са ни... Добре. Които на вас ви харесват. Които на мен ни харесват. Ако се изключат, ви подадат като име. Съм член на БСП от 35 години и няма как да бъда кандидат за народен представител от друга листа. Аз, ако съм кандидат въобще, това ще бъде ето от тази абревиатура, която стои отгоре. Госпожо Нинова, ако ви предложат организацията, бихте ли приела номинация? Не, няма как, няма как да останем в парламентарната група, тъй като сме изключени като членове на... Зафиров и Гуцанов, ще ги изключите ли в листите на БСП, които ще регистрират? Това, което стана, дневния ред на заседанието беше в две точки. Актуална политическа обстановка, докладвана от изпълняващия функциите Зафиров. И втора точка, организационни, изключване на социалисти, членове на Националния съвет. По първа точка беше анализиран изтеклият запис от районната конференция в район Слатина и нищо друго не се говореше за актуална политическа обстановка. Това направи господин Зафиров. По втора точка бяха предложени за наказание 4 социалисти, Корнелия Нинова, аз, Иван Ченчев и Крум Дончев. Бяха изчетени мотивите, с които се налагат наказания. Аз очаквах наистина да има мотиви, да поне един аргумент, поне един пример за нарушаване на устав, на програма, на законите на държавата. Такива няма откали. Ами ще ви кажа какви са мотивите. Такива нямаше и даже така върха на предложението беше, когато за Крум Дончев попитахме какви са мотивите. Отговора на Зафиров беше по принцип. Така че господин другаря Крум Дончев е уволнен от националната, сега да кажа, отстранен и изгонен от БСП по принцип. Всички ние сме изключени. По-лошото е, че това решение беше взето с 70, между 65 и 70 гласа. В залата присъстваха хора, които не са членове на Националния съвет, а тези социалисти, които цял ден стояха тук, не бяха допуснати вътре, под предлога, че трябва да има и други хора. Знаете, за да бъде взето такова решение, са нужни 95 гласа. Ние бяхме пределно наясно, че няма такава подкрепа. Бяхме готови самите ние да гласуваме за нашето изключване, само и само да, така, да им помогнеме, тъй като нямаха аргументи, но с преброителите, които манипулираха бройката на членовете, беше постигнато това гласуване. Липса на кворум. Три пъти помолих водещия Кристиан Вигенин да провери кворума. Той отказа, което абсолютно дава основание за оспорване на всички решения. Това дали ще го направим или не е въпрос на друга преценка. Така че към тази ситуация, това се случи на Националния съвет. Кога ще вземете тази преценка? Само да кажа, че поне още трима членове на Националния съвет подадаха своите оставки и в качеството си на членове на Националния съвет и като членове на партията. Така че още имаме поне до тук 7 или 8 души членове на Националния съвет, които вече не са такива. Народния представител Михаил Ставрев и областният координатор на Велико Търново подадоха вътре в зала. Имаме заявки от други другари, което разбира се не е приятно за това, което...